приличаха на тези в България, изключително бързи и това ни помогна много. Напълно подкрепям Митко. Първо така искам да кажа, че наистина направиха едно страхотно каране, а също така и наистина страхотна работа в отбора им. Това, което естествено наблюдаваме отстрани. Сравнение с миналата година, просто екипажите явно просто бяха подготвени по един и същи начин. Много нови отсечки имаше и така бяхме много по-малки разлики в сравнение с тази година. Всеки един от екипажите е допуснал някакви грешки, които така... Да, ще говори за грешки, това е прекия конкурент на Румен Дунев, който няколко пъти Вилхен Кънчев в случая направи някакви излитания от трасето. Това е едно от тях. Това е абсолютно неизбежно, тъй като когато гониш някой пред себе си, така опитваш се да дадеш повече и повече от себе си и в повечето случаи не си подготвен и се случват такива неща, но ще стремим така да ги намаляваме все повече и все повече. Говорихме за разликите от миналата година и тази година. Както ви казах преди малко, всеки допуснал някакви грешки в самото начало на състезанието, дали било като на настройки на колата, дали било при избор на гуми. И тази година така се получи, просто наистина имаше доста големи разлики. Има едно правило в автомобилния спорт, че печели този, който прави по-малко грешки. Румен, ти можеш да кажеш най-добре с оглед на конкуренцията в А6. Наистина, който прави най-малко грешки, който има най-малко проблеми. Мисля, че в това състезание Митко беше точно този човек. Аз съм сигурен, че той запази за себе си голяма част от истината за втора поредна победа на Рали Виктори София и нормално, тъй като до година всички се възползват от тези предимства, които имал той. Наистина, опитахме се да направим едно абсолютно чисто състезание. Нямахме абсолютно никакви проблеми. Колата и целият отбор се държаха много стабилно. Единственото, върху което се бях концентрирал и съсредоточил, беше карането. Наистина, дадахме почти всичко от себе си, имайки предвид в края на състезанието, след като Вилхен Кънчев, нашия пряк конкурент, получи повреда. Оттам нататък просто трябваше да завършим състезанието до самия му край. Но в никакъв случай искам да подчертая изрично, че не трябва да се очакват такива големи разлики в още до средата на шампионата. Съм сигурен, че абсолютно всички колеги ще коригират своите настройки, ще се вземат поуки за грешките, които са допуснали. И ви уверявам, че поне според мен в средата на сезона ще може да наблюдаваме отново по 3-4 автомобила в една секунда. С номер 11 на вашите екрани видяхте екипажа Георги Гераджиев и Карл Уилямсън. Георги караше с старото си Митсубиши, а с навигатора си направиха участието в това състезание международно. Не мога да не ми попитам дали 2006 година ще бъде битката между марките Subaru и Mitsubishi. Въпрос към Митко и Георги. Мисля, че не само 2006, така върви вече от 2 години назад. И действително в по-далечно минало Subaru не беше толкова конкурентен на Mitsubishi, но мога да заявя смело, че в момента никой не може да каже коя е по-добрата кола. И двете имат страхотни качества и са много близки една до друга. Така е, това ще бъде голяма битка през тази година, но искрено се надявам Mitsubishi да бъде победителя. Опонента с Subaru. Да, наистина така, доста интересни битки се водят от предишните две години. Колите са наистина до такава степен изравнени, че вече всичко се разчита, може би, така на най-вече на пилотските способности, също така на работа в екип.
2006 година според мен ще бъде наистина много интересна, особено в групани, тъй като наблюдаваме много нови автомобили, доста талантливи пилоти, както Румен преди малко спомена, въпрос на време пилотите и самите механици да свикнат с автомобилите, за да влезат наистина в час. А това ще стане според мен много скоро, а когато стане, наистина разликите ще бъдат много малки, много спорни състезания, които пък трябва и да се внимава, защото когато нещата стават спорвани, разликите се намаляват, това е повод за грешки и така трябва да се внимава повече. Тук в гористата местност, това бяха кадрите от отсечката Дърградския манастир, която се караше два пъти на състезанието. Тя ли се оказа преломна за доста от пилотите? Няколко завъртания се направиха там атрактивни. Тя ли се оказа и най-сложната отсечка, предвид на това, че и най-късата, а пък доведе до най-много грешки на състезателите? Както казах в началото на състезанието, това е една отсечка, която е изключително интересна за мен специално, наистина, отсечка, която наистина много харесвам. Това е отсечка, която не може да спечелиш много, но там може да загуби състезанието. Наистина е много коварна, смяна на стилката, много пясък, много хозга, от изкачване минаваш в спускане, което е с много къси завои. И повечето пилоти се опитват така да поддържат едно доста високо темпо, но с всяка една изминала кола трасето се променя. Изкарат пясък, кал, има вода по пътя и наистина е много непредвидимо и трябва да се кара с много голямо внимание. Може би това е една от причините да има така толкова много завъртания или излизане от пътя на тази отсечка. Също беше миналата година. Така на колите са 4x4 и ме била сигурно по-лесно, отколкото на колите с предно предаване. Не знам за това може да умем да кажа. Наистина отсечката Дъргалевци наистина доста атрактивна отсечка, събира много публика. Определено мога да кажа, че от нея спорта печели. Дали може да се загуби там едно състезание, съмнявам се, тъй като една такава грешка, която направиха повечето от лидерите, включително и ние, е в рамките на 5-10 секунди на фона на големите разлики между автомобилите, които се оформиха в края на първия ден. Не смятам, че тя е решаващата, но пък радва много публиката. Може би 50% от публиката се беше струпала около пътя именно на Дъргалевски манастир. Може би по-скоро по-дългите отсечки се оказваха решаващи, тъй като в тях разликите бяха по-големи и при някакъв проблем в началото на отсечката автомобил е бавен до нейния край. Може би според мен решаващата част в това състезание бяха двете по-дълги отсечки. Видяхте преди малко номер 28 Игнат Исаев и навигатора му Стефан Кордев, които успяха и през първия и втория състезателен ден да удържат третата позиция в А6, но в последствие бяха дисквалифицирани заради оказване на чужда помощ. Но все пак и те направиха голямо състезание с тази Самара. Номер 44 е Екатерина Стратиева, единствената дама пилот в рали шампионата. Която всъщност се представи доста добре. Наистина се представи добре, тя ще бъде гост в нашето студио малко по-късно. Това, което аз бих искал да кажа, е, че останах с много приятно впечатление, най-вече заради това, че трасето беше посеяно с публика. Действително толкова много зрители не съм имал възможност да гледам на състезание. И от това мога да кажа, че печели и спорта, тъй като интересът му нараства. Не може да не бъде така, тъй като автомобилите, знаете, за всеки мъж няма по-интересно занимание от автомобила. Ние сме болни на тази тема и колкото по-бърза кола имаш, толкова по-добре се чувстваш и по-щастлив можеш да бъдеш. Така че голям плюс за нас е това. Мисля, че е толкова интересно на зрителите, поради това, че изключително силно
сега шампионат, поне миналата година. Тази година се очертава още по. Така че само в наш плюс може да бъде това. И освен всичко останало, тази публика беше просто прекрасно удоволствие да състезаваш пред толкова възпитани и така компетентни хора. Тук виждате грешката, която допусна Радослав Козлеков по време на специалния етап на Дърбелевски манастир. Завъртане, което също му отне няколко секунди. Доста грешки наистина на това място. Пилотът на Евроком Релифлин Георги Гвоздиков с навигатор Васко Христов. От тази година те ще карат този хубав Citroen, специално подготвен професионално от PH Sport. И те смениха своя клас. Миналата година се състезаваха в M3. От тази година ще бъдат в голямата конкуренция на А6. Това наистина е един страхотен автомобил и смятам, че няма да е конкуренция само на А6. По така спорните трасета, тези коли са наистина конкурентни и могат да дават големи ягове на групани. Сега след малко ще чуем и какво казаха някои от пилотите след преминаването на отсечката Дърбелевски манастир 2. Доволен ли си от второто минаване на отсечката? Ами на предпоследния завой се завъртяхме, жалко. Иначе беше хубаво каране. За следващия път ще се постараме повече. Колко време загубихте според вас? И поне 5-6 секунди минимум, ако не и повече. Кажи, как беше второто минаване? Ми по-добро от първото, с Бог избрахме правилните гуми в момента и така имаме доста по-добро време от предишното минаване. Надявам се и следващите тъчки да е така. Айко! Мите браво, много вихрено начало. Как се чувства само второто минаване на същата отсечка? Ами малко по-спокойно, тъй като има много неприятни места с много фракция. Но по-добре е вече, като си минал веднъж. Чувстваш ли се психически по-освободен, като новите спирачни апарати вече са на лице? Да, за съжаление, вече са криви дисковете обаче. Беше по-добре, въпреки че мисля, че има още какво да си иска. Ще видим вече от следващите отсечки. Завъртях се. Май си третия, който вече ни го каза. Хората бяха скарали много пясък и ме хвана пясъка. Къде стана това? На един от обратите завой, не знам. Колко време загуби? Ами сигурно 10 секунди. Нищо. Жорка пристига с много пушек, кажи как мина второто минаване. Допуснахме една грешка на втората отсечка, загубихме 4 минути и просто изостанахме много назад и караме просто да свикне с автомобила и така ще бъде до края. Румене, някакви проблеми да си имал? Не разбрах. Някакви проблеми днеска да си имал и тук специално?
Ами, всеки има проблеми. Всеки има проблеми, който успее да си ги реши, побеждава. Надявам се отбора да ми помогна да ги решиме и да почнем да побеждаваме. Това са кадрите от отменената последна отсечка за деня. Заради силна градушка на старт, организаторите решиха този скоростен етап да не се състои. Аз бих искала по-натам в нашето предаване да чуя и вашето мнение по този въпрос. Редно ли беше да отпада заради метеорологични условия отсечка? Виждате, колите се прибират в колона. Ради Козликов поздравява свои фенси, които го аплодираха на пътя. Здраво, моето момче! Изглеждаш много изморен. Не изморен, ами съм притеснен, защото се счупи кутията и сега ще трябва да сменяме и не знам дали ще успеем. Какво стана всъщност и къде се счупи? На една отсечка сбърках нещо скоростите и отиде към задна. И сега нямаме задна скорост. Мисля, че баща ти спомена, че за 40 минути може би ще ви стигне време да се оправите. Дано. И се сменя ужасно трудно кутията и не е ясно дали ще успеем. Твърдо държиш второто място. Доволен ли си? Ами, да, доволен съм. Мисля, че правим едно добро състезание с Митко. Разликите са ни много малки. За съжаление, на нас нещо мъничко така ни липсва. Но надяваме се да оправим нещата още от следващото състезание. Сега мисля, че няма да успеем. Разликата ни вече е много голяма и няма да може да се борим с него. Но ще се опитаме да задържим задължително второто място. И разбира се, утре с едно така много силно темпо отново ще тръгнем. Жоро, за себе си доволен ли си от първия състезателен ден, трето място? Наистина разликите станаха доста големи спрямо Митко, пък и с Крум. Да, доволен съм. В тройката сме. До някъде съм доволен, защото можеше много по-добре да е. Това е моето чувство. Просто имахме така и проблеми с колата, с настройките, грешен избор на гуми на първата обиколка и нищо, ще се борим за следващия ден. Днеска записа една етапна победа на минаването на Дъргалевци, първото минаване. Верно, бяха малки разликите с Митко, 4 десети, но все пак за утре имаш ли амбициите да покажеш пак първо време в някои от отсечки? Дай Боже, на всички се покажем първи времена. Да, тази отсечка е къса и ми е една от любимите отсечки. Просто е тясна, много бърза, много технична. И плюс това там не може да има много големи разлики. Видяхте на второто минаване дават по-добри времена. Надявам се утре да имаме по-голям късмет и възможност да направим по-малки разлики. Ще видим. Първи си в А6 след края на първи етап на състезанието. Притеснява ли те утрешната битка с Румен Дунев? Не, битката с Румен Дунев не ме притеснява, притесняваме колата. Понеже започнаха да спират една по една помпите за бензина, но мисля, че намеряхме къде е проблема и сега в сервизния парк ще го устраним и би трябвало утре да нямам проблем. Четвърти си сега в А6 в края на първия ден. Кажи, какво стана с карането? Много проблеми технически. Сега ще ги устраняваме на този парк. Колата не спира добре, на спускането загряват спирачките, може би и моя грешка в карането. И по средата на отсечката оставам без спирачки, понеже преходът е малък, в следващата стартирам също без спирачки и просто нещата са много сложни. Но ще се борим сега да отстраним проблема. Смяташ ли, че ще можеш да се пребориш с Вилхем Кънчев за първото място? Еми, мисля, че имаме сили да се бориме и при всички положения ще го направим. Утре ще дам сутринта абсолютно всичко от себе си. Надявам се да успея да съм по-бърз. Има отсечки, които взимаме, но с много малка преднина. На второто минаване на Манастира на последния завой
загубихме много време, се избързаляхме, но няма начин, ще се бориме определено. Целта за това състезание ни е първото място и ще преследваме за всички средства и сили. В N3 си лидер за момента. Очакваш ли, че ще успееш да поведеш след първия ден? Значи ние още от първа скоростна отсечка тръгваме с тази мисъл. Обаче имаме лек проблем, ударих джантата в един бордюр. Имаше проблем с електрониката, спряхме, отстранихме и продължихме, там загубихме накрай около 40 секунди и оттам нататък продължахме навсякъде с пълна газ на 100% да си наваксам времето и до тук се получи точно за това, което сме дошли. Нямаме никакви проблеми от тук нататък. Игнат с тази култова Лада Самара успяваш в конкуренцията на тия западни автомобили да задържиш трето място в А6. Как го постигна? Радвам се, че сме трети, аз не знаех. За сега колата върви добре. Ще се постараем и утре да задържим тази позиция и така. Ти си много смел и агресивен, това ли ти помага? Може би, не знам. Така си караме, пък ако е в помощ, значи е за добре. Гледа ли резултати до момента? Не съм ги гледал, само ми казаха. Доволен ли си от това, което ти съобщавам тогава? Еми няма как човек да не е доволен при такава ситуация. За утрешния ден имаш ли някакви конкретни цели да се придвижиш по-напред в генералното класиране или смяташ, че в тази конкуренция на силни коли е трудно? Не, повече не искам от това, просто е да задържа това, което имам в момента. Браво в твоята група, бед си първи след края на първия етап, да, доволен ли си? Ами да, всичко върви нормално, няма проблеми, всичко е добре. Колата как се държи в отсечките? Идеално. Тук виждате кадрите, които може би Митко ще си припомни, голямото напрежение и притеснение, което изживя след края на първия етап, след като трябваше да сменят скоростна кутия и участието му беше под въпрос. Абсолютно вярно, мога само да кажа, че целият този ден всички отсечки, които карахме, не ме измориха толкова, колкото тия 45 минути сервис накрая. И то най-вече е така психическо натоварване, тъй като в крайна сметка е много жалко да загубиш състезание поради това, че не си успял на време да смениш кутия. Наистина щеше да бъде много тъжно. Твоя екип успя за 40 минути да смени скорост на кутия. Виждате, докато напрежението в бокса на Митко беше много голямо, други, които бяха по-спокойни като Крум Дончев и нямаха проблеми, раздаваха фенове на своите автографи. Извинете, не на своите автографи, а на своите фенове даваха автографи. Това стана в миг на объркване. Да, това трябва на... Мистер Ленаре, you are for the first time in Bulgaria. За първи път идвате в България и то специално за Рали Виктор и София. Какви са впечатленията ви от състезанието? Да, за първи път съм в България. Състезанието е много хубаво и мисля, че първият етап мина много добре. Имате ли пилоти фаворити? Не, нямам фаворити. Моят фаворит е пилота на Citroën. Вие дойдохте специално в България заради Eurocom Rally Team. Какви съвети им дадохте за това състезание, за да се представят добре? Важното за водача е да изучи колата, а не класирането на този етап. Citroën S1600 е състезателен автомобил с много възможности за промяна на настройките по него. Важното е пилотът да започне да свиква с колата постепенно и резултатите сами ще дойдат. Виждате
Виждате класирането след първия състезателен ден. Води Димитър Илиев, втори Крум Дончев на 23 секунди и 3 десети, Георги Танев на трета позиция, Радослав Козликов на четвърта, Вилхем Кънчев пети и Румен Дунев на шесто място. Породи се една дискусия с гостите в студиото по повод на дисквалификацията на Игнат Исаев. Както ви споменах, той вървеше на трето място в група А6, но в последствие бе дисквалифициран. По какъв начин, не знам, но аз бих искала да чуя вашето мнение по повод такива контестации. Всеки един от вас може би някога е патил в живота си от това, че е бил недоволен от нещо, така, обаждал се, подавал е контестация, не е била уважавана по една или друга причина. Сега какво мислите специално за този случай? Това, което аз мисля, е, че не съм запознат точно какво се е случило, доколкото знам е бил бутан от друг автомобил. Мисля, че не може. Състезанието трябва да се решава по отсечките. На Игнат му прави чест. Той е един изключителен състезател за мен. Аз го познавам много добре. Много му прави чест, че с тази лада, която е на преклонна възраст и няма нищо общо с модерните автомобили, които управляваме ние, той върви толкова напред и толкова силно. И не само тази година, винаги до сега, дори и миналата година, с още по-стара лада. Мисля, че са някакви крайности. Не знам нито кой е подавил контестация, нито нищо самия факт, че той е стигнал до финалето на трето място в стара кола. Това си е геройство и не трябва по този начин да бъде наказвано. Ако е направено нещо в скоростна отсечка, тогава съм твърдо за. Всеки трябва да бъде наказан и трябва да бъде дисквалифициран. Но това, че е получил малко помощ извън трасето, мисля, че не трябва да бъде, да се стига до такива крайности. Това е лично моето мнение. Аз също съм на мнение, че самите състезания трябва да се решават на трасето, а не извън него. Чрез прави на Игнат, наистина втора година, почти без никакви средства, се бори с тази лада и има прекрасни резултати. Но в крайна сметка правила има за всички, изрично е записано в правилника, че това не може да се случва, той няма право на чужда помощ и погледнато от чисто спортно-техническа страна, може би комисарите са били прави с неговата дисквалификация. Това в никакъв случай не обезличава усилията, третото място, което той наистина завоюва, рекламата, която успя да направи за своите спонсори. И в крайна сметка обаче има правила и те трябва да са за всички и чест прави на теб и на вашата телевизия, че повдигате такива теми, за да не остават някъде скрити хората, които решават, взимат решенията във всеки един спор, защото в последно време конкуренцията става много голяма, възникват спорове. Те трябва да намират своите отговори и хората, които ги решават, да ги решават с ясното самосъзнание, че има такива медии, които обръщат внимание на тези спорове, така че да взимат най-точните решения. В случая, според мен, истината наистина е някъде по средата. Но в крайна сметка ние пилотите имаме нужда всички да спазваме правилниците, за да могат да протичат нормално състезанията. Наистина е много важно правилата да важат за всички, а не в някое състезание някой да бъде благодетелстван, в друго пък някой друг за сметка на някой друг. Спорта е за това, за да поставя всички в равни условия и всички да могат да покажат какво, на какво са способни. Малко така по-в началото на нашето предаване споменахме за отменянето на Велица 2 отсечката в края на първия състезателен ден и то заради градушка. Според вас редно ли е да се отменя етап и то заради метеорологични условия, не заради някакви други форс-мажорни обстоятелства, както често пише в регламентите за състезания? Така, ние бяхме един от първите екипажи, които пристигнахме на стартовата отсечката след Митко и Крум.
Наистина в началото на отсечката почти беше невъзможно да се води нормално едно състезание, тъй като наистина имаше градушка, имаше просто къщата лед под цялото трасе и беше наистина изключително опасно. Ако се беше дал старт на тази отсечка, това е така една голяма предпоставка за грешки на пилотите, които също могат да доведат до неприятни инциденти. Също така това е гледна точка на публиката, за сигурност на публиката, също така и на екипажите. И смятам, че това беше правилният избор да се отмени тази отсечка, тъй като не са нормалните метеорологични условия за провеждането на едно състезание. Сега започваме с кадрите от втория състезателен ден, в който отново Митко беше лидер, успя да спечели безапелационно оставащите до края на състезанието отсечки. Крум Дончев държеше неизменно второто място, Георги Танев беше на третото. На фона на тези кадри, нека да чуем Митко и Румен какво мислят по повод отмяната на тази отсечка. Така, накратко. Бих искал да кажа, че по-форс-мажорни причини от тези не мисля, че може да има. Искам да поздравя организаторите, които са взели това решение. За мен е то абсолютно правилно. Може би някои от вас са забравили, но ние състезателите помним, че една година на рали Златни пясъци на Върбица стартирахме на градушка и се стигна до един ужасно неприятен инцидент. И мисля, че тази година щеше да бъде абсолютно същото. Не беше просто възможно да се кара. Пътя беше покрит със лед. По-сериозна причина от тази, здраве му кажи, мисля, че може би трябва да натрупа сняг. Според мен условията на Белица 2, второто преминаване, бяха наистина доста променливи и определено ни изненадаха нас пилотите. Аз също подкрепям своите колеги и на първо място бих искал да сложа сигурността на нас пилотите и на хората, които са дошли да ни гледат. Но специално за етапа Белица 2 мисля, че можеше да се вземат и тъй като автомобилите бяха готови. Можеше да се изчака, тъй като след първите 2 км отсечката беше само влажна, а в самия си край тя беше абсолютно суха. Много от хората, които бяха дошли и които ги беше наваляло, мисля, че не останаха доволни. И в такива случаи е редно колина за сигурност да минават през трасето, да дават пълна информация, защото това, което ни липсваше горе на старта, наистина условията бяха отзвешаващи и всичките пилоти решихме да не стартираме. Но надолу се оказа, че отсечката е суха. Според мен можеше да се забави малко старта, докато наистина града, който се изля върху нас, той се разтопи и да мине етапа, но в крайна сметка всичко е в ръцете на организаторите и щом са преценили, че това е най-безопасно за публиката и за самите състезатели, аз също се присъединявам към положителната оценка на това решение. Рядко по отсечките у нас зрителите виждат хлъзгане по завоите, а това е нещо, което те аплодират наистина много самоотвержено. Кажете според вашия опит и техника, хубаво ли е да се хлъзга с завоите или трябва човек да балансира добре, защото гледаме в световния рали шампионат, който ни служи за пример, там масовите пилоти наистина карат с хлъзгане в завоите. Явно не гледате достатъчно добре, тъй като те хлъзгат ужасно много, но само на макадамова настилка и на сняг. За съжаление обаче в България още нямаме такова състезание. Нито едното, нито другото. Дай Боже, колкото се може по-скоро да имаме. Но специално за асфалт трябва малко по-внимателно да наблюдаваш. Мисля, че никой не пързаля, освен на остри обратни завои, където е просто задължително да хлъзнеш колата. И действително публиката се радва много, атрактивно е отвънка да наблюдаваш такова нещо. За съжаление обаче мисля, че
когато се вличаш по такъв тип каране, може да бъде само в твой минус. Има доста причини за това. Първото, което е, гумите прегряват много по-бързо. Второто, което е, си по-бавен. Наистина, Митко е абсолютно прав. С времето и с километрите, които сме изминали, сме стигнали до това заключение. Но, знаете, рали спорта без публика няма как да съществува и може би когато имаме възможност, трябва да си позволяваме така да рагваме публиката. Това е единственото нещо, може би, с което те наистина оценяват и наистина виждат положително така, емоция в цялата работа. Естествено, има завои, които без пазаране са по-бавни, но като цяло на асфалтовите настилки, когато си позволяваш да пазареш, наистина си доста по-бавен, както Митко каза. Доста от отсечките имаха много фракции, много пясък, което предразполага автомобилите да се пазалят, което за публиката е добре, за пилотите не толкова. Това за колите с 4x4, предполагам, че Румен също може да допълни нещо интересно за колите с предно предаване. За разлика от автомобилите с 4x4, при нас, за да разчитаме на един добър резултат в края на етапа, който за нас пилотите е наистина далеч по-важен, като крайен резултат от атрактивността. Абсолютно се присъединявам към моите колеги, че с пързалянето се губи доста време. И колкото е по-слаб автомобила, това видимо се усеща. А за да може да има такива радости за публиката, както много хора се изразяват, може би е добре наистина се организира едно състезание на сняг или едно състезание върху Макадам, където вече публиката може да дойде да се наслади на майсторските умения на пилотите, без това да е в техен ущърб, защото на асфалта общо взето тяхната радост е за сметка на и на гърба на пилотите и тяхното време. Тук ще видяхме кадри от награждаването и така нашият кмет. Нашият отбор е организатор на това състезание с съдействието на Българската федерация по автомобилен спорт. Използвам момента да благодаря на... Георги, предлагам да го оставим това за след малко, защото ще чуем някои интервюта след финала. Иначе... Митко, безапелационна победа, 40 секунди и 2 десети пред Крум. Очакваш ли с оглед на тази конкуренция, която беше в това състезание, така категорично да победиш? Никога не можеш да очакваш такова нещо. Това, което ние направихме, беше да се подготвиме добре. Направихме 3 старта в чужбина и то на големи ралита, което със сигурност ни донесе и по-добра форма. Така че мога да кажа само, че съм щастлив, че успяхме да победиме. Първо обаче годината предстои, няма никакво време за отпускане. Трябва да продължим да работим по същия начин и да се готвим за другите състезания. Ми, честито второ място, това е добро начало за шампионата. Очакваш ли, че Митко ще направи такава голяма разлика? Първо благодаря. Да, наистина местото ни е прекрасно. Чувстваме щастливи с 8 точки вече за шампионата. Това ни беше основната цел през втория ден. Разбира се, че очаквах, че Митко ще се представи много добре, тъй като подготовката му е на много високо ниво в момента. Смятам, че имам още какво състойко да се сработваме помежду си за този сезон, да се адаптираме и може би в следващото състезание надявам се да бъдем по-подготвени. В тройката сме, това ме прави още по-щастлив, също така и целият ми отбор. Надявам се, че и публиката са зарадвали едно хубаво състезание. Много голяма конкуренция, много силни автомобили, малки разлики, така динамично състезание. Посоката, която сме поели, е правилна. Надявам се да продължаваме така. За следващото състезание се очаква Илия Царски
и Пламен Стайков също да извадат техните супер 1600, така че обещаваме един много силен шампионат в група А6. Караше в N3 миналата година, тази година си в А6. Кой те притеснява така като име и като конкурент в тази група? Ми притесняват ме останалите супер 1600, Румен Дунев, Вилхем Кънчев, но днес се доближих до тях, дори така на секунди стотни съм за... На последната отсечка съм на стотни за Румен Дунев, победих Вилхем Кънчев. На предната също сме на малки разлики, така че започнах малко да се успокоявам след вчерашното напрежение. Илия Чубриков е тук в щаба на Евроком Рали Тим. Какви ценни съвети получи от него? Той по принцип ръководи целият отбор и технически и психологически. Наистина той дава изцяло тактиката на отбора. За днес съветите бяха спокойно темпо и да изчистваме карането и това е. А ето и крайното класиране на Рали Виктор и София. Първи кръг от шампионата. Победител Митко Илиев. На второ място Крум Дончев на 40 секунди и 2 десети. Трети Георги Танев на 2 минути 5 секунди и 2 десети. На четвърта позиция Радослав Козлеков. На пета Румен Дунев. И на шеста Георги Гераджи. Можем ли да кажем, че тази година колите от клас Супер 1600 ще се намесят в генералното класиране на шампионата? Това като последен въпрос. Ами аз се надявам, да ви кажа честно, дали ще се намесят в челната тройка, ми е много трудно да кажа, колкото и да ми се иска. Но боевете, които водиме в тази група, неминуемо карат пилотите да се придвижват нагоре в таблицата и се надявам на някой от следващите ралита, дори пилот на Супер 1600 да е на челни позиции. Опонентите? Група N4? Абсолютно, това е нещо напълно реално и възможно. Не знам, проблема при суперите е подготовката на автомобила. Когато един автомобил е на супер ниво, както знаем, са идвали такива състезатели на Рали България, знаете, че ние с N4 не можем въобще да хванем ръка на нито една отсечка. Така че това е нещо абсолютно реално и единственото, което е, че е трудно достижимо, т.е. много трудно може да се добереш до най-добрата еволюция в дадените части на такъв тип автомобил. Съм същото мнение, тъй като не само в България, но и навсякъде по света топ подготвени автомобили в N4, също така и в Супер 1600. Разликите са доста големи в полза на Супер 1600. И защо и не в България да дават проблеми и то големи на група N. Нашите отсечки са подходящи и за двата вида автомобили. Въпрос на подготовка и въпрос на подготовка е да има така доста голяма конкуренция Супер 1600 към N4. Благодаря на моите гости за участието. Пожелавам ви през този състезателен сезон да достигнете целите, които сте си поставили. И специални благодарности на Румен Дунев и Георги Танев, които дойдоха от Пловдив, където караха в квалификациите за утрешното състезание на затворен маршрут на писта Дракон и дойдоха специално за да гостуват в нашето Рали студио. А сега предлагам на зрителите да видят най-интересните моменти от двата състезателни дни на Рали Виктор и София в един хубав клип с музика.
Както ви обещах, уважаеми зрители, гост в студиото е Екатерина Стратиева, първото момиче, което се престраши да застане на зад волана и да премери сили с мъжете в рали шампионата. Кате, доста си притеснена, каза ми го и преди влизане в студиото. По-голямо ли е притеснението, отколкото когато стартираш на състезание? Имам чувството, че е по-голямо. Просто в момента всичко ми се е свило в стомаха. И да, по-голямо е. Не се притеснява и не е толкова страшно. Тук от едно такова явяване в студио няма да те класират в някакви класации на състезание. Искам да те питам нещо любопитно. Никой от твоето семейство не е свързан така с автомобилния спорт, като бивш състезател. Откъде в теб се породи това желание, тази амбиция да се състезаваш в един такъв мъжки спорт? Никой от моето семейство наистина не се занимава с това, но от малка съм отраснала по трасетата, защото семейството ми са големи фенове на това и винаги са гледали с каквото могат да помогнат. Вярно, било е съвсем малко, но е било в името на спорта. И просто съм свикнала да бъда по завоите и по прахоляка. Имаш ли стремеж да докажеш, че жените като пол въобще не отстъпват по умения на мъжете, когато карат автомобили? Не знам дали ще успея да го докажа това нещо, защото е много трудно. Но както жените правят грешки, така и мъжете също. Спокойно, Кате. На рали Виктори София беше дебютът и в рали шампионата, защото до миналата година ти се състезаваше на затворен маршрут и на планинско. С какво усети, каква е разликата за теб вече, изхождайки от опита ти от тези състезания, които наистина на писта и на планинско маршрутите са доста по-кратки и не може да се натрупа такава умора? Какво можеш така да изведеш за себе си като... Натоварването е много по-голямо. Двата дена от планинския шампионат, от едно състезание, не могат да се сравнат и с един етап от ралито. Напрежението е по-голямо, повече съсредоточаване трябва и по-тежко е. А какви цели си си поставила при това участие в рали шампионат? Като за начало целта ми е да успея колкото се може повече ралите да финиширам. Още е рано да се боря за някакво класиране, защото ми липсва доста опит. Аз съм съвсем в началото в този спорт и доста неща има, които трябва да науча. Навигирате опитния Румен Манолов, който поне в последните години бе копилот на Крум Дончев, на Георги Танев. Сега е с теб. Какви ценни съвети получаваш от него? Всяка една негова дума е много ценна за мен и много ми помага. Много кураж ми дава. И затова успяваме така добре да се движим. Кажи, кой беше най-важният съвет, който ти даде, когато застана до теб на навигаторското място? Да не се притеснявам и че с времето ще им покажем, че и ние можем. Това е чудесно. Вече се подготвяш за рали Итарианови врати, което ще бъде идната събота и неделя. На 3 и 4 по календара на Българската федерация по автомобилен спорт, така е посочено. Какво очакваш от представянето си там? Имам чувството, че ще ми бъде по-трудно от сега. Доколкото разбрах, и още колеги ще се появят в нашата група, които са повече опит и не знам какво ще се получи накрая. Важното е да стигна до финала. Любопитно ми е как гледат спонсорите на участието на една жена в шампионат. Лесно ли намери кой да ти помогне? Не. Не беше лесно, но мога да кажа, че е било по-лесно, отколкото на някои други. Гледат с интерес, приемат я идеята и смятат, че като жена повече може да се забележи и техния продукт покрай мене, защото повече внимание ми се обръща. И
много ми се радват, идват, гледат, снимат и мислят за бъдеще. Ти се състезаваш с Citroen Saxo, имаш ли някакви планове или мечти, каква кола да караш в рали шампионат? Ами, в момента много ми харесва Citroen C2. Когато бяхме в Италия да купуваме моята кола, имаше три автомобила C2, които ги подготвяха и много ми харесаха, но сумите, за които ставаше въпрос, просто не съм готова да си ги позволя. Какво ще кажеш за Рали Виктори София? Усети ли реакцията на публиката, когато се появяваше по отсечките? Нямах време да гледам публиката, просто много се бях притеснила и не съм гледала настрани. Добре, Кате, на края на нашия разговор аз искам да ти пожелая така едно спокойствие в състезанията, да не допускаш грешки, защото знаеш, че дори най-малката грешка води до едно много по-задно класиране, а ти наистина още с първото си участие доказа, че в твоя клас N2, където се състезаваш, взе трето място, в генералното класиране си 22-а, затова тук нататък ти пожелавам наистина да прогресираш с всяко изминало състезание, което съм сигурна, че ще стане. А пък от името на организаторите на състезанието Рали Виктори София, по-специално по молба на Георги Танев, изказвам благодарности на Столична община за това, че помогна да се организира това състезание и на полицията, която се грижеше за сигурността. С това днешното ни предаване завършва. Не забравяйте, Евроком ще бъде на всички отсечки и с предавания ще ви показваме какво е станало по време на тези състезания. Бъдете с нас и след Рали Траянови врати. Казвам ви довиждане и до скоро виждане.